до Лаудікійська церква. І на ангела на Лаудікійська церква напишіть. Та й казва мін верніє ти істинське свідетел на цялото на Божието създари. Знає твоите дела, ти не си ні студент, ні гореш, одобо да беше студент или гореш. Така понеже си хладък и нито гореш, нито студент ще те изплювам из устата. Защото казваш, богат съм, разбогатех и от нищо не се нуждае. А не знаеш, че си злочест и клет си ромах, сляп и гол. Съветвам те да си купиш от мене злато през огън пречистено, за да се обогатиш и бяло облекло, за да се облечеш и да се не виждат срамотите на твоята голота и сочна маз. Намажи очите си, за да виждаш. Които аз обичам, тях изобличавам и наказвам. И тъй, бъди ревностен и се покай. Ето, стоя пред вратата и хлопам. Ако някой чуе гласа ми и отвори вратата, ще вляза при него и ще вечерам с него и той с мене. На оногова, който побеждава, ще дам да седне с мене на моя престол, както и аз победих и седнах с отца си на неговия престол. Който има ухо, нека чуе, що Духът говори на църквите. Амин. Може да седнете. Това е църквата, която има най-много изобличение от Святия Дух. Има едно безразличие в църквата, което е по-страшно, дори от неверието, което обхваща хората лека по лека. Те забравят първата любов, свикват на традицията и ние знаем как някои политици и минали, и настоящи казват, че почитат традициите, но не вярват в никакъв Бог. А такива, които са хладни, нито студени, нито горещи, Господ казва, че ще ги изсвърли, ще ги изблюва. И по-натам, защо се е случило до там, до това състояние? Защото са разбогатели. Станали са много богати и вече от нищо не се нуждаят. А щом не се нуждаят от нищо, то човек не се нуждае от Бога. Ние знаем, че българите търсим Бога, когато сме на зор. Ама той не ни се сърди. Има един пример в пророк Осия с Ефрем. И пише там в това, че Ефрем пасе вятъра. Но Ефрем казва, аз забогатях, натрупах имоти и от нищо не се нуждая. И всичко това, което съм натрупал, всичкият ми имот и всичките ми богатства, няма беззаконие в тях. Няма беззаконие. И е така, няма беззаконие. Но по-натам пророкът казва, че Ефрем е бил един от най-силните братя, Яковови братя. И когато Ефрем говорил, всички останали мълчени. Защото бил страшен, едър и много страшен и покорял с поведението си, издържанието, Бог го облекал в сила. И той Ефрем, който твърди, че е станал много богат и въпреки това Бог го отхвърлил,
И вопреки че казва, че нема никакво беззаконие в благословенията му, в парите му, в имота му, всичко това той си го е изкарал с честен труд, Бог го унищожава, защото се е поклонил на Ваал. Многото му богатства са го завели при красивите жени, финикийки, и те са го завели при Ваал. И той е започнал да се кланя на Ваал. И Бог го ликвидира. И така погиба. Ваал е, знаете, от библейските истории с пророк Илия, с Изавел, която също беше финикийка, красавица от финикийска принцеса, и тя докара в Израел 40 Ваалови пророци. Ваал е бил бог на дъжда, а Ашера на плодородието, и лека по лека израелтаните са започнали да се кланят над тях, и вие знаете какво се случи с тия Ваалови 400 пророци по времето на пророк Илия. Така и Лаодика е вървяла по същите пътища, както на Ефрем. Защото казваш, богат съм, разбогатех, от нищо не се нуждая, а не знаеш, че си злочест и клет, си ромах, сляп и гол. Съветвам те да си купиш от мене злато през огън пречистено, за да се обогатиш, и бяло облекло, за да се облечеш, и да се не виждат срамотите на твоята голота, и с очна мас намажи очите си, за да виждаш. Миналия път ви казах, че библейски речник са записали, че това е облекло, което Исус щел да им купи там и да ги облече. Това облекло она там в Откровение, ще стигнем до там, когато апостол вижда едно огромно множество, което никой човек не може да изброи. Всички те са облечени в бели облекла. И пита там, един старец го пита, кои са тия? А той казва, ти знаеш, господарю, това са тия, които са изпрали дрехите си в кръвта на Исус и които идват от великата скръп. Изпрали са дрехите си. За това облекло става тук реч, а не за облекло от магазина, да си облечеме бели дрехи, както когато адвентистите в Америка 1848 година всички са си накупили бели облекла да чакат Исус, ама Исус не дойде. За това облекло става, а през злато, то пречистено през огън, това е Божието Слово, което е изпитано и е пречистено, и ние трябва с това да се обогатяваме. Не с материалните благословения, а с тия благословения, духовните, за които ние вярващите копнееме, за да бъдеме там, където ще бъде Господ. Това е бялия висон. Какво? В някои преводи е написано, бялия висон са облеклото на църквата, на ония, които са облечени с Божията святост и чистота. В някои преводи това са праведните дела на светите, а в други той е превод, това е
святостта, праведността и святостта на святите хора. Праведността и святостта. Вие знаете, че постоянно говориме дела, вяра, дела, вяра. Делата не са важни, обаче тук се оказва, че са важни. Ако нашите дела са нечестиви, дрехата ни ще бъде нечиста. И какво ще стане? Ами ще ни се открие голотата и гносотиите ни, когато дрехата ни е нечиста, защото пред Бога няма нищо нечисто. Всичко ще се разкрие. Млади хора ми се оплакват, и мъже и жени. Нападат ги нечисти духове. Имат видения и извратени такива сексуални истории. Но когато ги попитам, гледаш ли порно? Ами да, кой не гледа? Ма не може християнин да гледа порнография, разберете ми. Това са бесове, това са демони. И бялата ти дреха на оправдание, която ти си получил, след като си очистен с кръвта на Исус, е нацапана. Тя се цапа, това идва в очите ти, в очите ти, в мисълта ти. И ами какво да правим, кой не гледа? Сега майката на такъв един брат ми се сърда, ама вие не се молите усърдно за него. И аз го питам него, гледаш ли порнография? Е, че кой не гледа порнография? Това не е верно, ето аз не гледам порнография. Не вярвам и Панчо да гледа порнография и брат Христо да гледа порнография. Това е мерзост. А имайте преди, че тия, които ги снимат тия порнофилми, са окултисти. И магиосници, и те кълнат да се разврати българския народ, да се разврати младеща, за да може този народ да бъде предаден на Сатана и те да се населят тук в България. А нас да ни изтреби Господ. Но това е положението, хората не обръщат внимание. По-надолу ние четеме, че Господ наказва когото си обича. Които аз обичам, тях изобличавам и наказвам. Тях изобличавам. Сине мой, не презирай наказанието от Господа и да не изпадаш духом, когато те Бог изобличава. Съгрешаваме. Кой човек не е съгрешал? Обаче праведният като падне трябва да стане. И седем пъти праведният ще пада и ще става. Нечестивия като падне един път отива в погибел, защото той не знае какво да прави, не знае как да стане. А за да стане, трябва да си признае греха, да извика това е Господи, моля те, съжалявам. Но тук искам да ви обърна внимание, че оние, които са много строги и съдат много строги, трудно ще получат оправдание. Трудно. Защо? Защото, казва апостол Павел, в каквото обвиняваме другите, ние го правим същото. Ако не сме го правили, Господ ще допусне да го направим. Наблюдавайте себе си и ще видим. В каквото обвиняваме другите, това сме го правили. Ако не сме го правили, ще допусне да го направим. Защото това пред Бога е по-голем грех. Ние заставаме на Божия престол и раздаваме правосъдие. Той е такъв, он е инакъв, той е православен, он е баптист, той не знам какъв. И ги съдим, и ги осъждам. И после чудиме защо не ни върват работи, защо Господ не ни чува. Ма нема да ни чуе, защото ние не сме молители, а съдии. Сега, друго е когато много пъти един брат тук ми поставя въпроса кога е изобличение и кога е, какво беше другото? Осъждение. И осъждение. Кога изобличаваме и кога осъждаме? Изобличаване, когато ни боли за някой човек, че той греши и ще падне и си чупи главата. И колко пъти говориме,
да не се връщат назад. Особено и церените. Ето, вчера е починал Роберт. Знаете го, нали? Бог го изцели преди 4-5 години от цироза на черния дроб. Медицината дига ръце на тази цироза. И какво направи Роберт? Започва да идва тук, заедно с майка си. Майка му след това се разболя, не може да ходи. Мина известно време, добре беше, напълнява, помните го, нали? Стана 100 кг човек. А когато отидахме, той не можеше да стане там и умираше в дома. Обаче, тук идва една, е там седа една сестричка, казва, моля ви се, молете се за Ана и за сина и Роберт, защото Роберт се отново се е върнал при алкохола. Отново се е върнал при алкохола, алкохола поразява отново черния дроб и той си отива. Един пример ще ви кажа. Един младеж, Бог го освободи от наркотиците. Обаче, неговият черен дроб в резултат на взимането на наркотици беше много увреден. И лекарите му казват, че докато е жив, той ще трябва да взима едни лекарства, които помагат на черния дроб, нали, да обработва храната, т.е. лабораторията на човешкото тяло. Но, две много мили сестрички, те са сестри по плът и по дух, хубави момичета, му казват, а, щом Бог те е освободил от наркотиците, нямаш проблем, фърли ги тези лекарства. И той ги фърля лекарства. И след един месец почина. След един месец това момче си отиде. И тия момичета идват дома и ръват. Брат Петре, моля ти се да отидеме в моргата да го възкърсим. Ма кой ви каза вие да го учите да фърля лекарствата? Ма как може ви, нали там цар Аса отиде на лекар и умра. Не трябва да ходим на лекари. Ма кой ви каза, че не трябва да ходите на лекари? Кой ви каза, че не трябва да ходите на лекари? Евангелист Лука е бил лекар по професия. Лекар. Евангелист. Това е фанатизъм, който върши порази. Порази. И майка им дойде и тя, брат Петре, какво да правим сега? Те си съблазниха и напуснаха църквата. И защо се съблазниха? Кой им каза да дава такъв съвет? Нема да взимаш лекарства. Една сестра тук идваше да се молиме, Надя. И ние се молихме, тя беше болна от диабет. И Бог е изцели от диабет. Минаха години, може би 4-5 години от тогава. И един ден сина й, Симеон, ти сплака по телефона, майка ми е много зле. Получи инсулт, инфаркт, не знам какво беше, и в болница да се молим. И ние се молиме тук. И го питам, какво правиш се, майка? Ами майка ми отново се върна след няколко години, се връща диабета и диабета и става към 5-16, но тя, аз не му връщам внимание на диабета. Диабет, майка и се от тялото ми, хвърля лекарствата и знаете какво стана. И Надя почина. Ако Бог ти е казал, хвърли лекарствата, хвърли. Но ако ти взимаш тази инициатива, ти вече си отговаряш. Ако Бог ти е казал, понеже има болести, за които ние не можем да отхвърлиме медицината, тук се отклонява малко. Милиарди, милиарди левове се хвърлят и долари, и евро за да може хората да бъдат възстановени. И тук ето Димчо седи между нас, може да ви покаже крака с 6 пирома, надробен на парчета. Ако не беха го оперирали, нека Димчо да каже, ако не бехате оперирали, ако не бехате шили, щеше ли сега тук да ходиш между нас? Ми нямаше да стане.
Nemaše da stane. Верно е. Хирурга му е казал, при такова натрошване на костите, на парчета, няма такъв, който след това да не е останал траен инвалид. Това са думите на лекар. И Господ помогне, нали? Благодарение на Бога, Димчо е жив и здрав. Ама и лекарите са работили да му поправят краката. Един път се молех за директора на болницата в Балчик. И аз му казвам, докторе, много е трудно с вас, медицинските работници, защото в България медицинските работници сте надъхари, че църквата е против вас, против науката. А това е лъжа. Това е лъжа. Има много велики учени, които са християни. И той казва, говори, говори, аз не вярвам, вика, на медицината. А ти си директор на болницата, бе, как може да не вярваш на медицината? Вика, ще ти кажа. Аз съм оперирал двама професори от Софийския университет, от апандисит. Единия го оперирах. Операцията е сполучлива, той дойде, донесе ми един букет, една бутилка уиски и една кутия бомбони и се радва, че е жив и здрав и се връща вече на работа. Обаче се прибира, вика, дома, прекрачва прага и пада на прага и умира. И умре. И какво се оказа, че някакъв тромб е тръгнал там по артерията на клапата на сърцето, инфаркт. И друг един професор, който аз пък лично го познавам, Бояджиев, той вика, му се спухва апандисита, докарват го, перитонит, обаче разпори го, вика, там извадихме му всички вътрешности, вика, дайте една тава тук с сапон, мийте, михме, измихме му това, вика, вътрешностите, защото то вече почнало да загнива. Направих операцията и не вярвах, че този човек ще оздраве. Не вярвах, но направих операцията. Той човек е жив и здрав и днеска. Той е пенсионер, аз го познавам и сме приятели. Ама защо? Защото, вика, докато аз съм оперирал, жена му е стояла на колене пред операционната и се е молила. Разбирате ли какво ви говоря? Не може да отпърнем, ако не му е направена операция, Христо Бояджиев заминава. Ама ако Господ не е благословил, пак няма да стане. Затова, верно е, славата е на Бога. Обаче медицината, лекарите трябва да се грижат, трябва да работят. И така Господ ни изобличава, защото ни обича. Затова ни изобличава. А кога съдиме? Ами съдиме, когато философстваме и казваме, ти си за ада. Ти си за ада. Ти няма да бъде на теб, няма Господ да ти прости. Може ли да го кажем? Може. Кога? Когато някой похули Святия Дух. Тогава може да кажем. Или Святия Дух ти казва, не се моли за него, той е похулил Святия Дух. Няма да става. Няма да става. Но когато някой греши и ние го видим, че греши и сме вършили същия грех, изкачваме срещу него да го обвинява, да го съдиме, имайте предвид, че лесно не може човек да се освободи от грех, който му е станал порок. Не може. И ние не може да го съдим. Павел, къде отиде? Навънка да пуши. Нали? Ние го съдиме, а трябва да му каже, Павка, седни тук на първия ред. Да се молиме да те освободи Господ. Не мога да го съдя, защото аз съм пушил. Това е истина. Това е в казармата, папках и после пуших.
Обаче реших, че трябва това отрова. Трябва да се махам от тази. Не може Господ да е в мене и аз да пълна главата и тялото с дим. И така Господ ме освободи. Или некои върши друг грах. Готови сме да го убием. А същия грах сме го вършили. Тогава съди. Бързаме да съдим. И за да не бъдем осъдени, трябва да бъдем милостиви, защото казва милостта тържествува в съда. Но за да тържествува върху нас, милостта трябва и ние да бъдем милостиви. И Господ казва, че има такава закономерност. Блаженни милостивите, защото над тях ще се показва милост. Ама на жестоките няма да се показва. Блаженни милостивите, над тях ще се показва милост. Бог ще нарежда на тия, които са милостиви. И затова казвал съм го много пъти, когато някой почне да се перчи пред мене нещо да казва, аз съм такъв, аз съм инакъв, аз съм от четири поколения евангелист, аз съм не знам какво, в мен се надига гняв, казва ви, което е истина. Обаче, ако някой дойде и каже, аз съм такъв вокулк, аз съм грешник, аз това съм направил, аз онова, в мен идва милост към този човек, към този нещастник и съм готов да го прегърна и да го разцелувам. Когато признае, че е грешник, казвам ви, идвали са при мене пастири и са изповядали гнусни грехове. Гнусни! И съм ги прегръщал. Не бой се, ще се молиме. А други почнат и да се перчат, явно същият, той Святия Дух по същия начин е настроен срещу тях. Защо? Защото е писано някъде в Стария Завет. Грешникът да не казва, че не е съгрешил, защото разпален и въгнал и ще натрупа на главата. Грешник, който казва, че не е съгрешил, разпален и въгнал и ще натрупа на главата. А колко пъти и ние го правим? О, не, ние това не сме го правили, ние онова. Ама едно не сме правили, ама друго сме правили. И накрая ето аз стоя пред вратата и хлопам. Ако някой човек гласа ми отвори вратата, ще вляза при него и ще вечерам с него и той с мене. Хлопам на вратата. Къде хлопа Исус? Хлопа на сърцето ми. Има една картина, вярвам, че всички я знаете, Исус е застанал до една врата и хлопа. И когато тая картина била представена, хората казали, има нещо в тая картина, което не е дорисувано. И той пита художник, какво е това нещо? Ми тя нема брава, вика. Къде ти е бравата на картина? Верно е, че няма. Тая врата се отваря отвътре. Та не се отваря отвън с злом. Вратата на сърцето се отваря отвътре. А Исус казва, който има моите заповеди и ги пази, той е който ме люби. А който ме люби, ще бъде възлюбен от отца ми. И аз ще го възлюбля и ще му се явя сам. Макар че мнозина не може Исус сега да се явява. Явява се. И сега се явява Исус. И ако някой ме люби, ще опази словото ми. И мой отец ще го възлюбим и ще дойдем при него и жилище от него ще направим.
И жилище от него ще направим. И тук казва, и ще вечерям с него, и той с мене. Тогава, кога? Когато пазим Словото му. Ако казваме, обичаме го, Словото му не пазим, казва апостол Йоан, ние сме лъжци, лъжим. Ако не пазим Словото му, и по-надолу, както винаги, има и обещание. На оногова, който побеждава, ще дам да седне с мене на моя престол, както и аз победих и седнах с отца си на неговия престол. Ние не можем да си го представим, аз не мога да си представя да седна на престола на Исус. Разбира се, Той обещава това на ония, които са го приели и са приели новото слово и са били победители. Вижте, че във всички църкви неговата заповед е да бъдат победители над греха, победители над себе си. Това е което Господ иска от нас. А победители са ония, които надбият себе си, противът се на греха до кръв, не допускат греха и тогава Господ ги прави царе и свещеници Богу и Отцу, както казва апостол Петър, а и апостол Иоанн. И такива сме, защото всеки един от нас може да бъде ходатай, може да застане в молитва, да извика пред Бог Отец в името на Исус, да представи нужди, да представи проблеми, благодарения и така нататък, а това е работата на свещеника в Стария Завет. Ходатайствени молитви и нали, много хора искат да проповядат, да се прославят. Има по-важна работа. Ходатайствени молитви, които могат да вършат чудеса. Да заставаме понякога в пост и молитва и да се застъпваме за хора, които ние обичаме, които ето имаме сега случай, който може. Сестра Теодора, брат Павел, Йонка. Ако църквата не се застъпи за тия хора, ти отпада. Не могат, те сами не могат да се оправят. Те са вързани. Дали оная вечер имах едно видение за Йонка, вързана на един бараван, като чеверметата, дето печат овци и се върти баравана и тя е вързана. Не може сама да се отвърши. Хората оковани във веригите на мрака не могат да се освободят от веригите. Сами не могат, макар че по телевизията става. По телевизията се оковават от вериги, от всичко, така ги гласат там, нали? И какво трябва да прави църквата? Ами точно това. Да развързва окованите. Да развързва вързаните. Но за това се иска и вяра. Да бъде според вярата ти, казва Исус. Дали? И е, видяхте за тая сестра тук с патериците, че за един миг хвърли патериците, но в нея имаше вяра. Аз си усетих в очите вяра. Не идва с претенции, аз съм много праведна, напротив, изповяда греха си публично. И тогава Господ действа. И тогава действа, когато се смириме до земята. А има ли в нас гордост, може да бъдем сигурни, че няма да ни обърне внимание Господ. Ако идваме с претенции, ние сме еди кои си, ние сме кръстени, ние сме не знам какви. Каквито и да сме, Бог си пази авторитета на Словото.
Противи се на горделивите. Това е. Бог се противи на горделивите. Така каквито ще да са тия горделиви, православни, евангелисти, католици, каквито ще да са. Щом са горделиви, Бог е враг на такива хора. Добре. Сега, ако имате въпроси към прочетеното слово за Лаодикия, сега има и това нещо, че много църкви предпочитат да са като Лаодикия, да са проспериращи, да са милионери. Ето, богат съм, забогатех, от нищо не се нуждая. От нищо не се нуждая, да ни пази Господ и нас, да не ги изговорим и тия думи. Защото Господ е готов в следващия миг да ни покаже колко сме голи и боси. Ако се печем, че сме много богати. Добре, има ли въпроси? Кажи па. Моля. Колурия, някакво разяснение на словото ли или? Защото казвам, че това е учител. Не, това е символ. Това е символ. Символ е това, Господ, да ти отвори ума, за да разбираш писанието, да може да виждаш, защото много хора четат, но не разбират. И пише там, отвори ума на апостолите да разбират писанието. Има един случай, брат Томали се казваше от долу, Лука, брат Лука. Подарил една Библия на директора си и той му казал, бе Лука, чета и нищо не разбирам. Чета и нищо не разбирам, аз съм директор с две висши образования и не мога нищо да разбирам. И той му казал, шефе, тая книга се чете при особено положение. Какво особено положение? На колене. Коленичи пред Бога и се моли Бог да ти отвори ума да разбираш писанието. Иначе ще я четеш като роман и нищо няма да разбереш. Нема да разбереш. Така че на нас Господ да ни отваря ума да разбираме писанието. Това какво иска да каже Господ. Също и на Лаодикия. Защото хората, които преследват преследват такива цели на забогатяване и на просперитет, те се заслепяват от богатство. И ходят като слепи. И не знаят какво ги очаква в утрешния ден. Трупат богатство, ето казах. И Ефрем казва, че натрупали имоти богатство и без никакво беззаконие. И Бог не казва, че Ефрем лъже. Истина е. Истина е, така е, за богатела има богатства, защото Бог го е благословил. Но обяснава защо. Като намираха паша, забравяха се. Като намираха паша, като намираха благословение, забравяха Бога. И после трябваше да ги шамароса, за да се опомнят. Нали? Така и с нас. Като имаме всичко, забравяме. И така, има ли други въпроси? Да, понеже група много ме е вълнувал този въпрос. Ела малко напред, че не чу. В словото в Стария Завет се пише, че единствено Моисея разговарял с Бога, лице в лице, но между тях е имало винаги преграда. Не е както примерно аз и ти сега се гледаме, но той е бил в скала и така нататък. Понеже ти и друг път си го казал, че Господ ти е открил нещо, че имаш разговор с Бога, нали така? Да. Господи, искам да ми обясниш точно как си го виждал Бога. Разбираш ли? Защото аз съм чула, нали, в книги, в словото, че Господ говори на сърцето. Той не говори на плътта, на плътта ни, а говори на сърцето, на духовните хора, духовно разговаря с нас. И аз мисля такъв,
Примерно аз съм имала просто Господ, като се молим за дадено нещо и Господ в ума ми говори за дадени въпрос, как е... Чрез Словото ти отговарят, да. То се е случило от това нещо, аз съм го казала, като молим за Него. Нали? Но специално това много ме вълнува, нали? Как ще разговаря с Бога, след като Той е в непристъпна светлина. И никой нашите очи, нали, ние така в плоски очи не можем да го видим. Явно с духовни го виждаме, но аз не съм го виждала. Разбираш ли? А на сърцето съм имала думи, които съм ги казала пред църквата. И това много ме интересува, нали, който общува така с Бога, просто да ми се изясни този въпрос. Добре, много е важен въпрос. Апостол Йоан, само че не мога да сета къде точно в момента пише, бях обзет от дух и се намерих при престола Божий. И видях под престола едно огромно множество облечени в бели дрехи. Какво е станало? Ако апостол Йоан е занесен с тялото, то там щеше да изгори. Апостол Павел казва, бех възнесен до третото небе и чух думи, които ми е забранено да ги кажа. Как е станало? Как е станало? А той казва, в тяло ли, без тяло ли, вън от тялото или не знам, Господ знае, но е станало. Въпроса ние не може да си го обясниме, а трябва да го повярваме. Трябва да го повярваме. Сега тук апостол Йоан казва, че когато е бил занесен до престола Божий, е бил на стъкленото море, което е било като там, не знам кой такъв скъпоценен камък е приличал, но аз също съм бил, аз ако не го кажа, ще бъда лъжец. Аз се намерих на стъкленото небе, което е синьо-зелен цвет, блести, некакъв като скъпоценен камък. Но той не се вижда от край до край това море. И точно там това море е под престола на Бога. И той говори за една дъга и аз видях дъгата, също дъга. Аз не съм бил с тялото си, защото съм щел да изгора. Явно съм бил с духа си там. Ако кажа, че не е верно, макар че скача, ето, колическо, че изкараха си с димче, той вика, не е верно, ти си имал видение. Не съм имал видение. Не съм имал видение. Защото се върнах и легнах, и когато легнах, чух глас тук от лявата страна, дишай! И като поех въздух, се събудих. Това беше. Бил съм в некое изтъпление, умрял съм, защото ме простреляха антихристите, белезите ми са още на гърба тук. И аз умрях. И умрях. Излезе ми душата от мене и помна как съм летял. Как съм летял там на Ботевградското шосе, нали, отгоре и излетях и отидах там. При едно место, където има една бездна, където идват много хора от земята и падат бездна. Всичко падат бездна. Те, които нямат сила да полетат нагоре. И от време на време излиташе някоя душичка. И видях една жена, която работеше в завод Честните премии. Тя беше бояджийка, не знам името. В бели дрехи пиво отлетя и тя нагоре. Нищо. Един на 100 сигурно от литър. И аз съм го видял и апостол Йоан потвърждава същото. Намерил се на стъкленото море и пред морето, пред това стъклено море една дъга и зад дъгата, нали, се намират триединния Бог. Сега аз не съм видял такова, това, което той е видял, едно огромно множество. Не съм го видял. Не знам защо не ми е дадено да го видя това множество. Но аз съм чул глас от устата на Исус. Той има много хубави картини. И аз казах, Господи, не имам никакви картини. И тогава се чул отдолу,
под стъкленото море, крясъци, като тия на... Много приличат като на рок-концертите. И третата личност, която беше зад дъгата, каза: аз вярвам, че това е Святия Дух. Когато се усъмните в нещо, което Исус е казал, връзката между вас и нас се прекъсва по този начин. И после му каза, че имам такива картини. Една от тия картини, Исус Христос, Гесиманската градина, който идва у нас, знае, една грамадна картина. На времето я вземах заради леля ми, тя беше на село, след като стана вдовица сама, а тя си беше вярваща жената. И така тая картина след това се разпространи на други хора. И това, което съм го видял, аз не мога да го... да кажа, не съм го видял, защото си щел си да изгориш там. Ама тялото ми е на леглото. Аз се връщам и легам върху тялото си и чувам: дишай! Поемам въздух и разбирам, че не съм летял с тялото. Не съм летял с тялото. И сега, не искам да си сравнявам сега там едни пъти. Ти се правиш на апостол. Но никакъв не се прави. Даже ме дразни това, като ми се обаждат по телефон. Пастир Петър, не съм пастир. Аз съм християнин, толкова. Но това го обяснявам, че е факт за мене, за моя живот. Даже съм си казал: Господи, защо казах да се върна? Защо? Когато съм бил в отеснение някой път, защо ми трябваше да го моля, върни ме обратно? Върни ме обратно заради сестра ми, заради баща ми, заради родините ми. Верно е. Това аз преценявам, ама Бог преценява по друг начин, защото аз бех сигурен, че баща ми няма да повярва. Обаче дойде си времето, че повярва, покая се по мирния договор, Бог го изцели от рак, обаче го отровиха и така. Сега, не мога да обясня как става. Не мога да го обясня. Ето и апостол Павел казва: не знам. Не знам. Но бех заведен до третото небе. Бех. Аз друго казвам, не е това. Не е това, което ти си обясняваш, това не е ясно. Не може с тялото да отидеш на небето. Ама двама души са отишли. Енох и Илия. Аз казвам друго. Невъзможното за че... А, как говори Господ? Ми каза, аз видях Бога, нали, Исус Христос, много съм го казвала, аз съм го очувала и ми е било много чудно как са го видяли. Как са го видяли. Друго е, нали, да си в изстъпление, нали, както ти го казваш, аз... Това е в изстъпление, но е възможно да видиш Исус и не в изстъпление, в плътта си. Не знам. Аз знам. Защото ако той пише: който ме люби... Ами нали пише, че ми се е дал лицето на Бога, е? Ама ви сега, ти ми каза за Мойсей. Ами не говоря за Мойсей. Ама добре, ама Исус какво каза на Филип? Филипе, толкова време съм с вас, не си ли ми видал? Който е видал, мен е видял Отца. Ема вярвате ли го вие на това слово? Чакай да ви го намерят. Който има заповедите ми и ги пази, той е който ме люби. А който ме люби, възлюбен ще бъде от Отца ми. И аз ще му се явя сам. Амин. Може ли да го промените това слово? И аз ще му се явя сам. Обещание. Да, само че не знам къде е. А, това е Йоанна 14:21. Прочетете си го във вашите библии. Прочетете си го в библията, Йоанна 21. И аз ще му се явя сам. И сега моли да му забраним да не се явява, защото другарите от Държавна сигурност не дават. Кажи, брат Терлан. Сестрата пита друго: как
то там може да види Исус Христос, нали, лично. Пак виждаш чрез духа. Ако не ти отвори, добре. Ама добре, тук не виждате видение, а тук, брат. Брат, ли искам да питам нещо? Виж сега, искам нещо да допълня. Валам видя ли ангела? Валам видя ли ангела? Да. Ама виждаш ли го, когато беше ослица? Не. Еми не го виждаш. Какво стана? Отвориха му се духовните очи и той го видя. Да. Това е същото. Бог ти отваря очите и ти го виждаш. И ти го виждаш, че това е така. Сега, има видения, не само Валам, нали? Много хора Бог дава видения. Аз вярвам, че на тия хора тук им дава видения. Важното е те да не си говорят от себе си. Но не винаги тия видения може да са от Бога. Понякога може да си от противника. Той може също да ти проектира видения. Сатана може да ти проектира видение. Да го знаете това. Добре, Ради, ти друго щеше да питаш. Да не искам да питам, първо да забравя нуждата, да не забравя последния, че мога ли отпуск да съм водите за мене. Чакай, ела напред, че пак не чу. За какво? Първо да предам нуждата, да не забравя да съм водите за мене, че мога ли окото и съм добре. И второ, да питам дали във връзка с Словото, когато нами Исус Христос каза на Йоанн Кръстител за църквата, тази, която говори и за тази вечер, която ще говори Слово, понеже не си бил студен, нито топъл, това има предвид фарисейския клас или няма предвид? Не, тук става въпрос за църквата, няма фарисейски клас. Става въпрос, искам да питам основно, защото много хора обясняват сега какво е топъл и какво е горещ. Какво има предвид Господ Исус? Ами точно това има предвид това, което казва. Какво е да си топъл и какво е да си студен? А. Хората, които са топли за Бога, те горят за Бога. Те тичат, благовестват, дали вършат нещо. А другите, студените, те пък стоят твърдо на Божието Слово. Твърдо на Божието Слово и не се церемонят с никой. Те са студени. И Бог иска да бъдем или такива, и има такива църкви, църкви, които са по-живи. Петдесетната Божия църква са топли църкви. Конгрешанската и методистската църква са студени. Даже на времето брат Манчо беше в методистската църква и вика: абе, напускайте тоя хладилник, бе, не измръзнахте ли тук? Ма на него там му е студено. Но на другите не им е студен. Разбрали ми? Не си ме разбрал. Не. Когато си твърд, сериозен, държиш много строго на Словото Божие, нали, тогава си студен. А когато си по-весел, по-радостен, ставаш топъл. Обаче, не може да има същата дисциплина в Петдесетната или Божия църква, както има в методистката и конгрешанство. И като отиде един Петдесетен там, вика, бе, тия са тук, са измръзнали, бе. Ама, те са измръзнали, ама тия хора, ето тая сестра Ана, на 101 година беше, когато я питах, нали, какво прави, аз съм и казал, ние записахме. От Банишора до Конгрешанската църква винаги съм ходила по търлъци, с налъми, защото нямаше обувки по времето на войната. Кой я кара да върви там? Кой я води? Ама тя е студена църква, те нямат Святия Дух. Ама нема там, на нея там и е добре.
И има риби, които обичат топла вода. Другите студена вода. Има на Северния полюс риби. Има риби, които обичат солена вода. Други обичат сладка вода. Да не има сол. Едните не могат да виреят на другото место и тия не могат да... И затова Бог е направил различни църкви, различни деноминации. И сега искат... Некой иска да ги обедини. Защо ще ги обедина? Защо ще ги обединява църквите? За да им сложи оттам един антихрист да ги ръководи. Нали? Това е задачата на обединение. И затова, бъди или студен, или топъл. Като си в 50-та църква, бъди топъл. Участвай в кръщения, в молитви. Не седи като Бойка сега на... Си дойда на края и само седи тук и участвай, моли се, моли се. Има ли изявлението на Святия Дух, има ли дарби, има ли пророчество, това е жива църква. А ние можем да си седим кротко, мирно и да не приказваме като мене, която аз много приказвам, а също да сме студени. Това не е външния ни вид, не изявява дали сме духовни или не. Може да седим и да не взимаме никакво участие, и тогава не е колко е Александър Ниски и така нататък. Чакай. Не знам. Сега не искам, че има дирамиш. Чакай, чакай. Задам един друг въпрос. Казвам. Аз ще го задам в събота, ама ти, аз ти дадах ръка, но ти не ме дадах. Става въпрос за следното нещо. Една сестра ми каза, че гледа по интернет и слуша проповеди на брат Пламен Петров. Да. И който има интернет, аз нямам, затова му казвам. И освен проповедите, той дава и Господна трапеза по телевизията. Да. И аз викам, как така я дава на цял свят да ви дава. Както викам, ще я дава така. Ами вика, той се е приготвил вика всичко и ние като пускаме вика, знаем за кой ден и ние се приготвяме, нали, тялото и кръвта и той като чете, той взима и ние взимаме и така нататък. И, нали, не разбрахте, защото аз много така, но мами ще не се разбира. А другото нещо, което е, той даже казвал, че можеш всеки ден да си взимаш вкъщи. Всеки един вкъщи може да си взима. Примерно сутрин да се стане и да си видим Господна трапеза. Да, редно ви. Аз мисля, че това не е правило, но обяснете ми го, ако вижте, за да го разбера. Висия, това, ако един, аз примерно, стана сутрин, умеша си такъв безквасен хлеб и взема една чаша вино и се моля за благословение на тия дарове, дето се казва, Бог ще ги благослови, но това не е Господна вечер. И хляба, и водата, и виното ще бъдат благословени. Господна вечера е когато се разделя това парче между отделните хора. И то е едно. То е един хлеб. Сега, аз гледах там в Виена, като бехме, едни върват с една такава табла с квасен хлеб. След него върви един с безквасен. И казват, който е убеден, че трябва да взима квасен, да взима квасен. Който безквасен. Това също не е редно. Това не е Господна вечера. Тялото трябва да бъде едно. И ние да сме частички от това тяло. Това е Господна вечера. Сега какво прави Пламен Петров? Той ще отговаря. Но аз ви казвам, не може така. Той го отслужва там по телевизията и ти взимаш от хлеба дома и ядеш и слава на Бога. Може той да се моли там, ако ти си се направил, нали, хлеб и вода, хлеб и вино и Бог ще го благослови. Но разделете това помежду си. Как ще ги разделите по телевизията? Разделете това помежду си. Това е положението. Не може. Той и други работи говори. Той. Внимайте какво слушате.
Внимавайте какво слушате, той говори за братята на Исус. Братата и сестрите имал, поне две сестри Исус имал, поне две. И той знае. И като го зашамероса, после Господ ще види и се каже, чакай бе, аз бех такъв голем евангелизатор, какво стана? Нали? Трябва да се внимава какво се говори. Но мисълта ми е, ти си казва Святия Дух. Да, Святия Дух оживотворява хората. Те стават живи хора. Нали? Когато, какво прави Святия Дух? Изпълвани с радост. И затова много хора нас са ми казвали. Абе, какво толкова се радваш, бе? Ти нищо не направи, вика, през живота си не направи поне една къща, а се радваш. Ми радостно ми е, бе, какво да правя сега? Радостно ми. Кой ми изпълва с радост? Ми Святия Дух, аз съм ми казвал пример с тая жена тук. Радостен си, защото бех болен, сляп, глух, ням и ти ме посети. И тая радост откъде идва? Идва от Святия Дух. Не знам, Ради, дали ме разбра. Ще ми се кажа да си момиче. Да попитам още нещо, понеже в Словото нали пише, че който взема недостойно, той взема осъждане за себе си. Значи в този случай, както това не го прави, нали, по интернет, защото има много хора, които не ги знаят тези работи. Те може да се седват и всеки сутрин да си пият по чашка винце и такова има мисля, че няма господно вечеря. Но мисълта ми е друга. Нали пише в Словото и това, че който взима недостойно. Ами, ако някои, които не са така духовни и не са навлезли в Словото, не знаят Библията и така нататък, те не вземат ли осъждане на себе си, като не осъзнават? Какво всъщност вземат? Ами, взимат осъждане, защото ние, когато се събереме тук или на друго место, или където и да се обслужва Господна вечера, какво се прави? Правят се молитви. Молитви за очистване. Господ да ни прости. И ако някой има нещо против някого, трябва да си поиска прошка, да се моли Господ. И сега при мен е така, не знам как е при другите и при вас. Но аз усещам, когато Господ ми прощава и ме докосва. И аз съм уверен, че трябва да пристъпа. Но има и друго нещо, че много хора са болни точно по тая причина. Те не преценяват нещата. И извинявайте, че трябва да ви го кажа, но много години наред ние проповядваме, говориме, и се оказва, че почти никой от жените не знае, че когато не са разположени, не трябва да участват. И си участват и след това са болни и пищат. Ама Исус Христос вика една жена и беше кръвотечива и тя се докосна до дрехата му и той е цари. Ама не пише, че е била неразположена. А тя е била 12 години и е била болна. Тя е била болна от някакво заболяване. И Бог е изцерил, а не че е била неразположена. И те така си го тълкуват. И нали са се изправили там в Конгрешанската църква. Жоро е бил. А, това Петър Велев верва в чисто и нечисто. Новия завет няма нищо нечисто. Така ли е? Аз съм съгласен, ако жените в Новия завет вече нямаха този период на очистване. Ако ги нямаше тия неща, да, но то си останало същото. И затова маса хора пищат след това. И като ги питам, направи го това, да. Е, ама аз искам. Ти искаш, ама по-добре е да не взимаш, отколко да вземеш. Обаче това трябва да го правите сестрите, да кажете на по-младите сестри. Внимавайте, не пипайте. Или може и мъжете да бъдат нечисти. Нали, по един или друг начин. Сега, понеже повдигнахме този въпрос, искам да ви кажа. Преди години в Кричим имаше една женска конференция, на която говори една американка. И след това, жените, които са били на тази конференция, ми казаха, че тя им е казала, когато жените са в местното си очистване, да правят секс, защото тогава не
забраменява. И те се юрват, милите сестри, та американка явно е била нечестива жена. И какво става? В едно семейство се раждат две деца, които на 5-6 години не могат да се изправят на краката си. И когато го и посетихме, жената казва, че са го правили точно така. И как е възможно? Как е възможно, нали? Не забременяват. Какво пише във Божието Слово? Ако по времето на очистването на жената направят секс, мъжа автоматически става 7 дни нечист. И ако след това той като е 7 дни нечист, жената пак дойде при него, тя става отново 7 дни нечиста. И така стават постепенно нечисти. И защо пише в Ездра, а нечисти жени ще раждат чудовища? Как ще ги раждат нечисти жени? Дали нечистите не забременяват? Ето ги такива фалшиви учители. Фалшиви учители, ние сме свидетели на тия закъсани хора. На друго едно семейство. Ценка може да знае това семейство. Същото са го правили, имат две момчета, щеха да ги оперират, да им режат цестици и да ги изкопяват. Страшни болки, след като това нещо го правят. Господ като е казал в Стария Завет, не ходете на врачка, а в новия може да ходим, нали? Защото сме в новия завет. Ма няма нещата, които са... За кой се молихме скоро? За Цветелина. И аз виждам скрижалите, нали? Те са така скрижалите, които Мойсей ги и казват, десете Божи заповеди. Оттам ти е проблема. Е, какво ми е проблема? Покоряваш ли се на майка си, баща си? Еми, баща ми ни напусна, бе. Ма нема напусна, бе, нема, той ти е баща, бе. Ти ако воюваш против баща си, нема да се оправиш въобще. Защо? Ами, защото има заповед. Почитай баща ти и майка ти, за да ти е добре и да живееш дълго на земята. Нема да ги почитай. Нема да ти бъде добре и няма да живееш дълго на земята. Ама това е Стария Завет, какво ми говориш за закона? Закона е закован на кръста. Кой закон е закон? Да крадем и да лъжим и да прелюбодействам? Кой закон? Нищо не е закон. Закона на жертвоприношенията, това вече е заковано на кръста. Защото Исус със своята кръв, със своята жертва, нали, а заповедите си стоят. Може ли, нали, казва апостол Павел, да грешим ли, да не бъде? Да грешим ли, да не бъде? Така. А, Петре, с извинение, че, ама последно ще задам въпрос. Казвам. Няма нищо, бе, казвайте, нали, за това трябва да се събираме и тия неща да се разчитам. Не служим ли това? Нещо друго искам да попитам. Когато, пример, се бил на погребение и пипаш починали, да. Може ли, смята ли се за нечист след това да вземеш причастие? Понеже сме имали такъв случай при нас, да. Като имаме такови жените, някои казват, ама аз бих на погребение и пипах и така нататък. Това смята ли се за нечист човек, когато е пипал починал? Ей, това искам да. Човека е нечист до вечерта. Човека е нечист и за друго нечисто, което и ще да е, ние говорим за когато некои седне на нещо, което е седяла, жена, която е била неразположена, като седне на това място, той е нечист до вечерта. И ако той дойде тук и вземе Господна вечера, може да изяде шамар. Ние знаем на времето и Петър Боргов и други пострадаха, защото са го правили това нещо. И, ама ние нямаме време да се окъпеме, защото аз чух, поне да беха се измили с чиста вода. А дойдоха и зима. И се разболеха, имаше някаква чехина ли, каква ли беше. И разболеха се, защото не правят разлика. Е така. Давай да върви. Нали? Новия завет може всичко. Не може. Отиваш на гробищата, пипаш умрелия или го миеш или ти е роднина, не чисти до вечерта. Окъпваш се, на другия ден си чист. Това е истина.
И затова има много демонично натоварени хора. Защото подценяват тия неща. Подценяват ги и после се чудат защо им говорят, защо им тропат. Също като ходят, нали, верувам, че имате знание за това нещо, но има такъв обичай, православните. Първия ден, след погребението, отиват на гробищата в тъмно, когато не е изгрело слънце. И слагат една бутилка вода, да, вино, отгоре на гроба. Отпушват бутилката и чакат, и мълчат. И когато изгрева слънцето, покойника се явява в шишето. Знаете ли кой е това? Спиритизъм. Спиритизъм. И после тия хора пищат, че им се тропа, че им се чука, че нещо става с тях. Ами става. Става. Същото това, ако го гледате в интернет или го гледате по телевизията, то пак действа. То пак действа. Идейте, ови ден гледам това Гърбовски или неква туркина прави разни заклинания, народа гледа и аз духа ми се бунтува в мен. И народа се натоварва с тия баяни си и магиосници. Това е положението. Така че не се плашете, че отидете на погребение. Идете си на погребението, защото имате родина близък, така пише. Отдай му последна почет, защото и ти си смъртен. Обаче спазвайте някакви неща. Специално за Господната трапеза. Специално. Оттам идват много проблеми. И ние трябва да сме внимателни. А искаме. Ами, Бог вижда, може ли някой, който да е, да не се е изкъпал, примерно да не е и да вземе Господа. Може, ако е вързан. Ако е вързан и е в затвора или некъде, може да вземе и да участва. Но ако може да се окъпе, няма проще. Да, аз съм свидетел на хора, които се парализираха и си отидаха, защото вземаха не Господ, вземаха недостойни. Вземаха недостойни Господна вечера. Отидаха си, молихме се, много мила сестра, Мария се казва, ама много мила сестричка. Парализира се. Аз съм ви казал, ангела я докосна тук, това го виждам на сън. Докосна я врата и тя се парализира. Защото счита, че това не е, няма значение. Защото не различаваме Господната чаша от бесовската чаша. И тогава, тогава трудно става. Молихме се за една жена и се че казваше султанка ли беше. Месеци наред. Нема и царе. И накрая призна, че нали, вземала е от Господната вечера, излезнала е вънка и го е изпила. Така че нека бъдем и внимателни и защо трябва, защо е забранено на свещеника да се докосва до мъртвец, освен до трупа на баща си или майка си. Защо е забранено? Нали няма нечисто в Новия Завет? Кази, брат. Да не сбъркам нещо, да не идвам в ереси да изпадам. Все се повтаря този въпрос. Стар завет, нов завет. Да, и аз съм го поставил. И разсъждавам толкова месеци, да кажа, дни. И се получава така. Закон е едно, завет е друго. Закон е вечен. Да. Закон е са правилата, по които трябва да живея. Господ иска да живея, за да и да при него. Ама като не го изпълнявам, това си мой проблем. Ама завета е начина, по който да изпълнявам закона. Така си мисля. Нали, да разбъркам. Защото стария завет е това. А новия завет да повярвам и да обикна Господа. И ближния, както себе. Да се моля. Това може да го... Поне става времето вече. Предва друг път мога разглежда между завет, закон, заповед. Тие три неща са обединени, ама са различни неща. Ако някой пази заповедите ми,
Ако знае заповеди и ги пази, ще му се явя сам. Ако знае заповеди. Кои са заповедите? Да обичаме ближния, да обичаме Бога с цялото си сърце всички. Обаче има и друго нещо, че предния стих казва, ако някой пази Словото ми, значи цялото Слово трябва. Не може половинки, защото има хора, на които има глави от Библията, които не им харесват. Те искат да ги нема, примерно говорим и за дарбите. Ако може дарбите да се отрежат и да ги нема. Ма не може, писали са и те стоят тук, докато дойде Господ, дарбите ще се съществуват. Други пък се измисли и друго нещо, което не им харесва и ако може него да го изрежат. Не може. Не може. Защо? Защото пише, цялото Слово е Боговдъхновено. Не половината е Боговдъхновено. Цялото Слово е Боговдъхновено и полезно за поука, за управление, за изобличение, да може Божия човек да бъде употребяван за всяко добро дело. Божието Слово е Боговдъхновено и ние трябва да гледаме на Него като на Божие Слово. Сега, говорим за жертвите. Отменени са, но те не са били преди идването на Исус, не са били нещо нечисто, тия жертви и тия. И когато знаете за синовете на Илия, когато започнаха да презират жертвите, какво стана с тях? Давай, и да не обрело, да не опечено, давай. И какво стана? Един ден ги ликвидирах. Когато на Арон синовете, втория след Мойсей, брат му, Арон, свещеник, избран в векове, неговото потомство ще има свещеници. Когато синовете му донесаха друг огън и запалиха, какво стана с те? Божия гняв ги ликвидира до жертвени. Нема милост при Бога за такива, той му бил син, он му бил не знам какъв. Така че тия неща са били така, но идва Исус, жертвеници, край. Край са жертвени. Край са жертвите. До тук. Добре, брат. Да, кратко. Да, да. Само за мен. Бог е триединен. Отец, Син, Свети Дух. Това го вярваме без да питаме как. Човек ме е създаден по образ и подобен Бог. Ние сме дух, душа и тяло. Поне тук така се покоява. Да. Когато човек не е вярвал, къде му е духа? Мъртъв ли е? Защото какво става с новораждане? Еми, около нас е пълно с духовни мъртъвци. Апостол Юда казва, такива човеци са душевни, те нямат дух. Те нямат дух, техният дух е мъртъв. Такива човеци са, а и апостол Петър във втората глава, второто послание. Такива човеци са душевни. Имат душа, но не имат дух, техният дух е мъртъв. И затова ние трябва да се родиме от дух. От дух. И нашия дух да възкръсне. За да може да възприема това, което идва от Святия Дух. Другият човек, душевния, не може да го възприеме и да иска. Той не може да го възприеме и каже, че това е глупост. Нали? Душевният човек не възприема духовните неща, а и не може да ги възприема. Не му е даден. И затова говорим, че трябва да се родиме отново. Може човек да е завършил духовна академия, библейско училище, обаче да си е духовно мъртъв. И ние се срещаме с такива духовни мъртъвци, които хулят Бога. Как може един човек, който знае, че неговият дух може да се свържи с Бога, да хули Бога. Хули го, защото е духовно мъртъв. Така, други въпроси. Кажи, Боремир. На много места се практикува следното нещо. Когато мъж и жена са християни в едно семейство, жената меси питката, мъжа раздава причастие. Какво раздава?
Да. Жената меси питката, мъжа раздава Господна трапеза. И още друг случай, когато има само жени в едно домакинство. Една някаква от тях меси питката и се причистяват всичките жени. Кое е правилно и кое не е в тези? Чакай, аз второто не го разбрах. То... Едно семейство, така. Жени, мъж и жена. Това го разбрах, другото. А другото само жени в домакинството. Една и те раздават Господна трапеза. Ами вися, ако няма наоколо мъже, може да го направят, но трябва да са в изправност. Ако няма мъже, но аз знам, че има мъже, а те го правят. И какво става тогава? Те стават свещенички. Ето, аз ви казвам, сестра Костадинка беше прекрасен човек в методистката църква. Когато почина, отлетя с бели дрехи в небето, но на устата имаше лепенка. Защо? Защото Бог казва жената в църквата да мълчи. И сега не може Господ да си промени решението, защото са си събрали само жени. И аз знам, такива събират се и от нас. Има хора, които ходят там, събират се и жените си отслужват Господна вечеря. И после пищат и седат тук да се молим и за изцеление. И това го правят в лютеранската църква. Жени отслужват Господна трапеза. И аз бех във Франция и една жена разнася пламенен свидетел. Разнася хляба. И после пастира ме извика и вика, може ли да се помолиш за тази жена? И аз само като така посегнах ръката и така като почна да реве като лъв. И настръхна цялата църква. Какво беше това? Тази жена не е чиста. И тя осквери цялата църква. Не, питайте го, пламен ще ви кажа. В евангелска църква. И ги питаме там. Тук има 50 мъже. Та ли жена? Защо тя трябва да разна? И тя е много духовна. И кой е духовна? Видяхте ли колко е духовна? Умишлено се правят, за да се осквернат християните, разберете го. И във Франция, и в България. И на много места. Четете, отворете интернет, вижте какво става и какви хора в момента са пасти. Да не говорим. Не е редно. Не е редно. Умишлено го правят. Умишлено събират жени и казват, ние сега ще си направим, Господи. Правете си, то е ваш проблем. Нали, ето сестра Ваня. Кога ли то прим? Ще се молиме, Бог ще благослови виното, ще благослови и хляба. Ще ги благослови, но не е Господна вечер. Това си е ваш проблем, нали? А аз ви казвам, има толкова места в София, ако е некое село, да нема къде да отидете да вземете Господна вечера. Тук е, тук на това место, два пъти се прави, в неделя и в събота. Защо трябва да си събирате само жени? Защо? Защото се мисли за по-праведни, за по-святи. И ние виждаме какво става с тия пастирки и сега ви се сърдат, по телефона се обаждат. Ами, аз не съм станал причина те да катастрофират. Ето отива една сестра там, Бълчик, и почва да получава. Че не трябва да се получава, майката, да се почита майката на Господ Исус Христос, защото тя не е Богородица. И докато получава, сина и в Германия катастрофира. И те ме обаждат, мисля да се молим за сина. Е, това ли е работа да получава? Закачена вона да докаже, че тя е равна на света Богородица. Кога ще бъде равна? Когато роди син, който умре, и на третия ден възкръсне, тогава ще бъде равна на света Богородица. Ама освен това, този син трябва да зачене без семето на мъжа. Без семето на мъжа, този син трябва да зачене. Тогава ще бъде равна. Тя е една от нас, ама не е една от вас. Тя има власт. Тя има власт. Не е така. Защото не знаете историята, не знаете писанията и историята. Когато тя умира, се събират
Всички апостоли от целия свят ги докарва Господ от Индия, от къде ли не, за да може да се разделят с нея. А аз съм чул на сън, не във видение на сън, никому няма да позволя да безчисти името на майка ми. Защото много жени си мислят, че жено, какво имаш ти с мен? Жено, ама там е друго. Самата дума не може да се преведе на български. Тя е думата на гръцкия ген. Какво е ген? Ген какво е? Наследственото нещо, което е в човека. И тя, Исус е употребил тая дума. А те го правя жено, какво имаш с мен? От преводите има много неща, които не можем. Кажи, Ради, имаш нещо въпрос. Ами аз имам убеждението... Казвай, ела по-насам, казва, че не мога да ви... Абе, тя е права днеска една сестра, ми вика, вземи си и такова, как се казва? Значи много евангелски, аз съм евангелист, другото, да бъде евангелска 50-та църква, но роден, представиш се, в евангелска 50-та църква. Обаче много моите братя и сестри, и те са на това мнение, че нали, Света Богородица е както всички жени, обичат да го използват това. И в същото време искам да кажа на братя и сестри, точно за този стих, имам убеждението от Бога, че този стих доказва два пъти Господ Исус Христос, когато ги казва тези думи и се покорява на Света Богородица и доказва, че той е ние син. Нали, той се покорява, какво е мъж, че се смени и в същото време прави каквото той е казва, прави водата на вино, което нали, виното ми не е, нали, как да кажа, едно от най-добрите неща, които можеш да направи, може да направи нещо друго, някакво друго чудо да речем. Но Бог точно използва виното да покаже, нали, че алкохолът... Че я е послужил. Че е послушал. Че е покорен на Света Богородица. Че е послушал. Тя е казала, нали? Не, вино няма. Даже, че е показал, че тя е майка му. Как тя му казва и той се покорява. Родители се допоследва. Ама пише там и той им се покоряваше. За да направи водата, тя не му каза, че е сестра. Прекрасно, че неща, които не се съсвяват. Айде, брат Христо ще оправя. Молите се, повтори думите, които ми каза, брат Петър ти е подарил една стара Библия с Е на края и сега имаш нови Библии, как ги виждаш ти новите Библии, нещо казано красен. Да обясни, поне той разбира гръцки, чете гръцки и сега е взел тия новите издания тук и му направил впечатление. Ти го кажи с твоите уста. Много, много, между другото, това е факт. Това е факт и аз съм моля Бог да ме разсили. И някой път, нали, като защото аз съща билета нали, наред като вас, като да. Опитвам се път, правите ви и аз да правя. И следващия път, нали, който почна от начало да чета билета, да почна да чета с сравнение с гръцкия превод, имам онлайн. Нали, имам да га слушам на гръцки и да га чета на български. На български. Да ги сравнявам едновременно. Много от българския превод, в тия новите библии, модерните, последните издания, нали, са променени. Нещата са думите бягат от своето значение, бягат леко, леко се измъкват от основното значение. При 15 години, може би, когато майка ми за първи път дойде тук, беше подарена Библия, която завършва на старобългарски. Ерголе. Да. И това, този смисъл, нали, ако ги сравним сега, нали, ако вземем една такава Библия с днешното издание, които днес излизат, значението са съвсем има много особено. Изменени. Има някои. Не всички, но има. И има. Да се разбере смисълът на думата, която се казва от предишното и сегашното. Е, това ти искам да го кажа. Ами, ви сега, има един професор Гюлгеров, който е писал една статия за превода на българските библии и той твърди, че в българските преводи има много грешки, които трябва да седнат специалисти, които отлично знаят еврейски и отлично знаят гръцки език и да ги поправят. Но никой не го интересува и така си кара народа. Има грешки, които той ги е видял. Сега и ние виждаме някои грешки, нали, някои думи, които не са употребени най-подходяща дума. Защо?
Ами защо ти тия нова издания, знаеш кой ги превежда? Млади момичета завършили английска филология. И какво знаят? А те ги превеждат от английски. И там в английската Библия има грешки, и като ги преведат, и те и докарат още грешки, и готово. Ние имаше нов завет на този Аначков. Един нов завет, пръснаха нови завети, вътре имаше страхотни грешки. От пропуски. Моля? Пропуски имаше направо. Аме пропуски, грешки, както им харесало, така го превели. И го пръснаха тук и цяла София. И аз им казах, горете ги. Това не може да изопачаваме писания. Нито може да прибавяме, нито може да махаме. Не може, това е Слово Божие. Това е Божие Слово. А това е добре, че ти знаеш гръцки, когато става дума за такива текстове, където има спорове. Ние сме говорили за примерно любовта на всичко вярва. А то не е да, а то там е съвършено вярва. Брата беше ми дадал този въпрос. Да. И аз мислих, чакай, че пак има чувство. Да, това е едно ехо, тук и тук се чува. Значи, братът искаш да погледна в гръцкия речник, нали, как е, нали, да обърни внимание на това. И аз като изцяло не мислих, доста време мислих върху това, нали, между другото, стигна до заключението. Значи, то в гръцкия превод от Теосиния Гапи. Буквално се превежда Бог и любов, но на бъдещето не може да се премине друго яче. Но фактически Автития Гапи, когато кажеш нали, на някой аз те обичам, ти казваш на гръцки, буквално се превежда его сагапо. Друго е агапи, друго е сагапо, друго е как си го казваш? Любов. Друго е любов. Това са съвсем различни неща. Три различни думи. Буквално аз не съм стигнал, не съм го изследвал достатъчно. Но ще погледна, фактически, ако преведем буквално от гръцки на български, стигнем до заключението, имам основание да мисля, че буквалният превод е, нали, както от гръцки, значи Бог е обич, не е любов, защото любовта, нали, е друга дума. Изразяваш към някого. А фактически ние знаем, че колко се повече доближаваме до Бога, толкова повече тая обич го усещаме и ние, тя не заразява. Колкото повече се отдалечаваме, тази обич се отхлажда, нали, и изтиваме и ни фактически. И ако Бог е, нали, любов, то фактически той трябва да изпитва любовта към всичко, нали, и към тебе, и към всичко. Да знаем, че, нали, Бог е свят. Фактически тези работи се, как се казва, се стигна до заключението, имам основание, че не е любов, а обич. Еми защо? В България думата любов се чита, че има любов между мъж и жена и между младежи и така нататък. Не се чита тая дума, така е, народа я възприел. И като чуеме Бог е любов, който ме люби и така нататък, някои се съблазняват, който ме обича, ще пази моите заповеди. Така че съм. Но, какво да правим? Преводът е несъвършен. И затова казва апостола, буквата убива. Когато се храниш за буквата, та буква може да те убие, защото може да те заведе на криво. И затова пък ние препоръчваме всеки християнин да бъде кръстен Святия Дух и когато има съмнение, Святия Дух да му открива и да се моли да разбира за какво става дума. Добре. Не се притеснявайте от това, че има въпроси и отговор и че така трябва да бъде. Е, така трябва да бъде. А не в сърцето си, не, аз не съм съгласен, и дума да не става и да си налагаме, за да стигнем до истината. Да не се отклоняваме. Сега имаме тук, се обадиха Петка от Добрич и Марта, сестра Марта. И двете имат проблеми, материални проблеми. Тук списъка е с всички, които си го предлагаме
ще се молим и Бог го знае. Сестра Марта има брат и сестра, те са имали ниви, упълномощили са брата да продаде нивите и той е казал на едната сестра, че е дал парите на едната сестра, на другата, че на другата и разбира се това тя казва, не съм вземала една стотинка и да се молим и този проблем да се разреши, защото нейният внук Николай, знаете, че не е добре, ние се молим и за него, Господ да разреши този проблем. Другия проблем е сестра Петка от Добрич. Продават се някакви имоти, апартаменти ли са, не знам какво е, които са били ипотекирани, банката ги е вземала и тя пита дали да си купи такъв имот от ипотекиран къща или апартамент. Но брат Тимчо ми разказа, че един негов колега, Данчо, аз го познавам, много симпатичен човек, много добър, свесен човек, вярващ, много добър работник, си купува такъв апартамент от една къща. Някакъв човек си е ипотекирал един етаж, не е могъл да го върне и когато той се настанява там, собственика, може би е вземал втори етаж, му казва, Данчо, няма ни вода, ни ток. И той му казва, докато аз съм жив, ти няма да имаш нито вода, нито ток. Той е негов апартамент е взет, даже и да не е така. Нали? Ние ще се помолим Господ да й даде отговор, па и тук, ако иска Господ да отговори. Но отбегвайте такива апартаменти. Ние сме свидетели с Димчо, отидахме в Хаджи Димитър в един апартамент. Децата на Геро пищат през нощта. И аз влезнах в този апартамент и когато влезнах вътре, усетих сатанинско присъствие. То се усеща, един студ. И казвам, важно е как сте го вземали този апартамент. А доколкото разбрах, нещо са правили там от някакъв роднина, да могат да вземат апартамент, като го взимат и сега се е наложило да го продадат. Не могат да живеят този апартамент. Ако този техен роднина е проклел, може, затова, каква е ползата от това, че купиме такъв апартамент или такава кола, която е била ипотекирана и е взета и он, дето съм я вземал, е проклел, по-ефтино ще се купи. Защото банката ги продава на търг и предлага някаква цена. Ако няма хора, които там да участва в търга, взима я на тази ниска цена. Взима я, но има опасност. Затова ви казвам, внимавайте, когато купувате и какво купувате. Добре, други нужди кажи, брат. Това допълвам, което ви каза. Това са все нужди заплашени или ограбвани хора. Или заплашени от ограбване. Затова аз добавя моята нужда, Господ, първо да ни прости греховете и мен, други подобни в моето положение, да ни освободи и защити тия брати и сестри от грабителство, всякакви зли и лещиви човеци, не само топовикация, защото те са много сложни нещата. Да, Господ го знае всеки, като тръгне, къде ще иде. Господ, да ни е мъдрост как да постъпваме и да ни защити и от нечестивите. И да пази християните от грабители. Да, и пак покаяние на народа и за малко по-добро време да молим. Добре. Добре, други има ли? Кажи, Страценка. По-силно не чувам. Трябва да дойдеш по-напред. Неделник. Да. Така както се молих, когато той се прибъдах и вървях по улицата, чух, няма отмяна. На наказание. Защита. Във връзка с нашите молитви, Бог да отмени зли
добри, лоши неща за България, във всякакъв смисъл, да, поради нашите грехове. Моята молитва тогава е за този момент няма отмяна. Това стане така. Моята молитва е Бог да ни благослови тия варианти за защита за Божия народ, ние да не се разминем с тях, да бъдем в тясно постоянно общение с Бога, за да бъдем защитени според Божиите планове. Амин. Да, ние ще бъдем защитени, ние се молим и му обещали. Обаче Бог е дал условия. Всеки човек да се помири с Бога. И ония християни, които не искат да се помират, които се подиграват с завета или с мира с Бога, няма да стане, няма да бъде отменено. Ето ние се молиме Бог да отмени проклятието по шосетата. Преди няколко управление министъра на вътрешните работи каза, ние ще вземем такива строги мерки, че 50% от загиналите по шосета ще се намалят. Не се намалиха, увеличиха се. Даже чух някаква страшна цифра онзи ден по телевизията. 1600 души. И аз чух глас, няма да бъде отменено, докато не сключат мир с небето. Всички синове и дъщери на хора, които са убивали, или внуци, ще пострадат, ако не се покаят. Условието е покаяние. Мир с Бога, отричане от наследствени грехове. Това е положение. Ама ние не признаваме от наследствени грехове. Е, щом не признавате, това си е ваш проблем. Това си е ваш проблем. Аз ви разбирам. Нали, ето, идва при мене онзи ден една сестра и дядо и двамата и дядовци са били държавна сигурност и тя нема мир. Не може да си намери място никъде. Еми, отречи се. И как да се отреча? Еми, е така. Отречи се, като тая жени ли се казваш. Нейният баща е бил чистач на партията. Партията осъжда някой на смърт и това го ликвидира тайно. И сега в нея дух на убийство, дух на самоубийство. И когато каза, обичам дядо ми, отричам се от неговите дела, скочи във въздуха, свободна съм. Е, това трябва да направят тия младежи, ако искат да не гинат. Не, нас не ни интересува. Е, щом не ви интересува, няма да стане. Това е. Ние се молим, обаче тия наказания ще дойдат. Всяка капчица кръв ще се изисква от това поколение. Исус го казва, не аз. Всяка капчица кръв. В България са избити много хора. Тайно. Тайно. Аз съм сигурен, че моята леля и баща ми ги ликвидираха. И двама. Дойде една сестра да й бие там и се разплака сестрата, някаква инжекция, Боже, Боже, на възрастни хора и на децата по половин ампула, а тук ме карат да сложат две ампули наведнъж. И аз си казвам, лело, махни тази инжекция. Аз имам доверие на лекарите. Удариха инжекцията, бум, инфаркт и умра. Това е положението. Е, тия дето го наредиха, къде ще отидат? Нали? Синовете им трябва да се покаят. Оние, които са избивали тайно с лъчево оръжие. Аз съм го казал и записал. Господ ще натрупа радиацията на главите им. Натрупа ли? Натрупа ли? Защо? Защото никой не иска да се покая. Никой не иска да се кае. Ами като не се каят, страдат. Ето тук сестра Мария предложи да се молиме да се спрат катастрофите по шосетата и аз чувам, няма да се спрат. Няма да се спрат, докато не се покаят. Ще гинат по шосетата и вижте какво става в България. Всяка година България намалява с 1000 души от катастрофите и още 1000 от самоубийства. Повече от 1000. Повече от 1000 българи са самоубили.
Всяка година 2000 се топи България. 2000. Защо? Кво трябва да направи? Покаяние. Ама ние нема се, еми, като не се покаяте, нема да стане. Връщане от греховете, очистване на ръцете, ето ги, грабители. Чух сега нещо случайно по телевизия. Главна прокуратура извършила не знам колко престъпления. Е, ако главната прокуратура върши престъпление, какво искате от сиромасите тук и от робите? Какво искат? Те гледат и продължават. Грабителите, брат Христо, дето казва, ми, това е. Ще стане, ако стане покаяние. Ако стане покаянието, дай Боже това да си удържи на думата, дали ще има и власт такава, новия президент. България да се въведе вероучение. Да носи удържи на думата. Господ мое да употреби Той, който най-не очакваме. Да го употреби. А ние може ли да се молим Господа да го ги припомня и да му ние да се молим за него? Той поне пи, не е лъжи антихрист. Каза го няколко пъти. Той го е казал, ама антихриста моя лъжи, колко си иска. А ние може ли да се молим за този антихрист да се удържи на думата? Това ми е интересно. Не знам как се става. Еми надяваме се, че си удължи на думата. Той може да нема такава власт, но може да предлага. Аз на Бога се надявам, на него не мога. А пък ние трябва да вярваме, че Бог може да употреби който си иска. Ами. Добре, нужди. Да се молим за Теодора и Павел, защото са в много тежко състояние. Жената на Павел не допуска никакъв човек да влезне там. Нито лекар, нито брат, нито сестра. Да се молим и за жена му на Павел да я докосне Господ. Сега, Павел е един такъв пример, където не искаше да слуша, ние му говориме, той не иска да слуша, бегай от тия източни. Не, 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 един лев, за един лев. Ама, за един лев, ама сега, на какво държи се? За един лев. Бягайте от тия източни религии. Бягайте от тия източни лечения. Акупунктури, акупресури, бягайте! Бягайте! Казвам и за моя началник. Георги Петков се казваше. Изкълчил си крака човек. Е, така стъпил на криво на бордюр. Ми аз съм си изкълчил много пъти крака. Отива в Люлин някаква фирма китайци, масажисти, по точките, там, по, нали? Вика му, шефе, бегай оттам, ще пострадаш. Не, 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 много ми е добре от това ми, сега много добре се чувствам. По едно време идва, абе, знаеш, и китайците почнаха да ми слагат разни игли по гърба и се чувствам добре от иглите. Абе, бягай оттам, бе, човек. Не, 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 не. Дойде време да ни плаща, дойде там по-голям началник от него и вика, вземи на Георги Петков заплатата има, занеси от тях. Той живееше там, на Мърфи се казваше, на тази улица, в Подуене. Отивам там, викам, защо болен е? Като идеш, ще видиш. Той се парализирал и реве на леглото. Абе, какво стана? Сутринта не мога да върна. Труп. Труп! Защо? Защото не иска да слуша, защото той е началник. И като ние говорим на такива и вчера едно момче, аз вика, че ставам масажист. Казах ли ви за една масажистка, дето беше се парализирала в блок 1 в младост? Масажистка в болница. Обаче освен масажистка и точките. Точките. И ние се молихме, оправи се. Намерихме там бяла и черна магия, даде ми я да изгориме, тук тогава имаше печки. Кога погледнах там плика с книгите, нема я тая. Мина една година, тая сестра от зъбчето ме води там. Брат Петре, она жена в блок 1 пак се е парализирала. Еми, пак ще се парализира. Защо? Защото не искате да слушате. Като ви казваме, бегайте от тия източни религии.
бегите от тия акупунктури, бягайте, спасявайте. Бойке, кажи. Ела, ела напред, ела, че един мозък. Ела, ела по-напред. Искам да разясните това, ако може да разясниш. Да. Сестра казва, ме разбери, много сестри са ми го говорили, Исус е всичко. Ама това ми е ясно, че Исус е всичко и че Той е умрял на кръста за нас и че никой друг не го е направил. Ама майка му и светиите са нищо след това. Разбери, че майка му и светиите са нищо, Исус е всичко. Те са нищо? Да, те са нищо. Е, защо Исус е умрял за нищо? Е, защо го противопоставя? Майка му и светиите били нищо. Еми, това... Чакай. Да се възползвам от случая, извинявам се. Да, кажи. Понеже го познавам от много време, имам знанието, страхувам се, че ти уповаваш повече на Света Богородица, отколкото нещо с Христос. Страхувам се това, че важи за тебе. И внимавай. Добре, добре. Сега, този въпрос ми беше зададен от едни мексиканци, католици. И те казват, по време на комунизъм, брат Петре, аз имам нужда да се срещна с Тодор Живков. Но там на вратата на президентството има охрана и няма да ме пуснат. Знам къде живее на Тодор Живков майка му, отива и казва, имам такъв и такъв проблем, такава молба. Може ли да предадеш тая молба на сина ти? И тя казва, може, предава на сина си молбата и въпросът се решава. Това може и така да се реши? Може. Обаче аз им казвам, аз обаче имам пропуск да отида при Тодор Живков. И мога да отида директно при него и да му кажа, другаро Живко, такава ми е молбата, той да ме разбере и по същия начин да разреши проблем. А откъде на къде имаш пропуск? Ами имам. И на пропуска пише, дойдете при мене всички отрудени и обременени и аз ще ви успокоя. Дойдете при мене. Исус не казва, идете при апостол Павел, идете при апостол Петър, идете. Но всичките са служебни духове, които Бог ги употребява, ако си иска. Когато си иска. Защото и Павел, и Кифа, и апостол, а и този... И Аполос. Кои са те? Служители Божии, които Бог ги употребява, когато си иска. А това да кажем, че Бог не ги употребява, това също е гордост. Също е гордост. Може Господ да употреби и светията. Ама ти как се можеш? Апостол Петре, спаси ме. Нема да може да те спаси. Не може. Защо? Защото има само един спасител и той се казва Господ Исус Христос. Господ Исус Христос. Но православната църква има молитви към името на светията, който носиш. Нали? Аз нося името на апостол Петър. И нали, аз ти обяснявам, че не съм се молил на апостол Петър нито да ме спаси, нито да ме изцери. Макар че вярвам, че апостол Петър е в присъствието на Исус. Когато мога да кажа, Господи Исусе, имам проблем. Сега, какъв е проблема в православната църква? Те се считат, че са много грешни и няма да ги приемат. Нали? Че са грешни и че са примерно, ако аз имам досие на крадец или на бандит и идва там на вратата на президентството, няма да ме пуснат. Това бе, ти виж какво досие, къде си тръгнал.
И тогава ще търся обиколни начини да обикалям, нали, от други места или от други неща. И в тия неща се разводняват, лека по лека се разводняват и се стига до там, че някаква свята вода лекува всички болести. И тичат в едно черпанско село и се трупат там на опашка и вярват, че всички болести лекува вода. Ели, еди кой си светия лекува всички болести. Обаче, аз питам тия, дето отиват да ги излекуват всички болести. Ако не сте се покаяли, как ще получите изцеление? Тоя светия може ли да ви прости греховете? Има случай, когато Исус казва, евангелските богослови не го приемат, ама това е истината. И това нещо не се чете. Никога не съм го чул да се прочете някога по евангелските църкви. Давам ви власт да настъпвате на свии и скорпи. Идете и проповядвате евангелието на всяка твар. Болни изцерявани, прокажени очиствайте, бесове изгонвайте, мъртви възкресявайте. Комуто простите греховете, простени са. Чували сте някой това да се цитира по евангелските? А, откъде на къде те ще прощават грехове? Могат ли да прощават? Могат. Кога? Когато пред апостола изповядаш греховете си и той каже, или свещеник, или пастир, аз му прощавам и ти му прости, Господи. И той като каже, аз му прощавам и ти му прости и ще му бъдат простени. Обаче, има случаи, когато няма да му бъдат простени. Има случаи, когато няма. Ето, аз имам такъв случай, мой друг. Две сестри, пастирски жени, 50-та църква, са говорили по моя адрес, че аз съм мошеник, шарлатанин, маняк и не знам какво още. И той го познава, брат Игнат дойде и казва, това говорят за тебе в женските събрания, не отивайте при Петър Велев, не отивайте в Конгрешанската църква, но ние бехме тогава в малки село на Конгрешанската църква. И аз се моля, Господи, аз на тия сестри им прощавам от сърце и моля те и ти да им простиш. Простени ли са грехове? Аз им прощавам, но чувам глас. Ти им прощаваш, но аз няма да им простя. Защото те знаят какво говорят и знаят какво правят. Двете жени се разболяха от рак, молиха се всички църкви в чужбина, по Швеция, не знам къде, и си отидоха. Защо? Защото не им е простено. Те знаят какво говорят. Разбрали ли се? Може свещеника да каже прощавам. И много хора, като се изповядат православната църква, той казва, прощавам ти греха, ама на некои не са простени. Защо? Защото не са се покаяли от сърце. Защото аз срещам, нали, православни, казвам, а това каза ли го на свещеник? О, то не всичко се казва, ви. То не се казва всичко. Е, щом не се казва всичко, не е въпрос. И защо трябва да ходиш при свети Петър, при свети Павел, когато можеш да отидеш директно при Исус? И той те чака. Ето, дойдете при мене, дойдете. Но тия, които ходят и се молят и на света Богородица, и на светиите, не ги презирайте, не дейте да мислите, че са много големи. Не ги презирайте, но вие трябва да знаете какво да правите. Нали, когато стане дума, както ви разказвам, това е случай с мексиканците. И те обаче не са съгласни. Ама чакай сега, дай да се разбереме, нямам какво да се разбираме. Аз имам пропуск и в този пропуск казва Исус, дойдете при мене всички отрудени, обремени. Аз съм отруден, болен, обремен, отивам при Исус. И на основание на тая негова покана имам право да отида директно при него. Директно. Има нужда в... А отделен е въпроса, че тия хора, нали, се молят на той, при мен не пращат. Сега
имаш високо кръвно, еди кой си свети Лука, той лекува високо кръвно. Ема не е така, аз съм в грах, нещо. Хоня ден имах едно видение, Господи, защо е това кръвно при мен? И виждаме един такъв дебелак при мен. Защо? Защото една сестра каза, брат Петър да слага спирачка на устата, по-малко да дърче, по-малко да еде. И тогава нещата се оправят. А аз не го правя. Не слушам и ще отида пред Свети Лука да ми цари кръвно. Моля се на Бога, не го презирам Свети Лука. Той е лекар. Дали? Знаете, че евангелист Лука е лекар. И затова много хора се молят на Свети Лука да ги изцери. Ако ги изцери, слава на Бога. Слава на Бога, да бъде според вяра си. Но ние трябва да говорим истината. Това е истината. Аз не съм изцерил човек от хрема. Макар че много хора казват, изцерил съм от рак, от тумори. Но съм се молил за тия хора и Святия Дух ги изцерил. И съм ви казал много пъти, тая ръка, която се появи там на сестра Пенка. Една ръка, бела ръка. И от главата измъкна една змия. И тая жена имаше тумор в главата, на други ден трябваше да се оперира. Отида в болницата, тумора изчезнал. Аз не го извадих този тумор. Не съм. Аз съм се помолил. Аз съм се помолил. А Господ е Той, който лекува. А ти можеш да си почиташ Света Богородица. Защо? И светиите. Не само Света Богородица. Защото така казва Исус. Който ми служи, Отец ми ще го почете. Отец ми ще почете. Кой му е служил? Майка му, апостолите, дяконите. Служили са на Исус те? Ми служили са. Ами Отец ги почита. А не, ние нема да ги почитаме. Те са едни от нас. Ма майче не са едни от нас. Защото са издържали до край. Така че правете разлика между това, че трябва да почитаме тия свети, които са загинали заради вярата, аз не знам как може да не ги почитат. Една сестра срещу мен изкочи там 50-та църква. Ха! Да почитам някой Георги Софийски. Защо да не го почиташ, бе? Защо да не го почиташ Георги Софийски? Георги Софийски е един младеж, управителя на София го харесва да го направи зет и да го направи съместник, защото той има само една дъщеря, красива дъщеря да се ожени за нея, но трябва да приеми Ислама. И той казва, не мога да приеми Ислама. Той му казва, формално приеми Ислама и си бъди християнин. Никой няма да те притеснява. Никой няма да те притеснява. Не мога. Ако се откаже от баща си и приема друго име, докарват му богослови от Одрин, специалисти от Истанбул, да му докажат, че и те вярват в Исус Христос, те почитат Мариам, майката на Исус Богородица. Те проповядват десетте Божии заповеди на Моисей. Но той не се съгласява, а ги пита. Задай ми един въпрос. Писано ли е за Исус Христос в пророците и Моисей, че Той е Месията? Писано е. Те го наричат Месия. Турците наричат Исус Месия. Писано е. А писано ли е в пророците и Моисей за Мохамед? И те си готват, тези си и не знаят, писано ли е, не е ли писано и мълчат, защото не е писано. Изкачат срещу него, той е Георги похули пророка, слагат го на кладата, пърнат го там на кладата, гасат кладата и пак му казват, сега ще ти докараме от цялата империя лекари да ти излекуват.
приеми исляма, съгласи се да се обрежиш. Не съм съгласен. Хвърлят го отново в огън и изгарят. И тая мила сестра казва, откъде на къде ще го почитам и ще го уважавам. Ми това ти е брат, бе сестро. Той е дал живота си за Исус и ти не можеш да го... Защо не можеш да го почиташ? Защото в тебе е духа на Антихриста. Затова не можеш да го почиташ. Затова не го обичаш. Не само да го почиташ, а трябва да го обичаш. Мъчениците и светиите трябва да ги обичаме като наши братя, като наши преди нас минали и са дали живота си за Господ. Не, не, ние от тех не ги признавам. Е, щом не ги признавате, какви сте вие? Какви сте? Разбрахте ли ме? Бойх е разбрали? Не? Да. А, да, да, добре. Има ли други въпроси? Е, така трябва да бъде всеки път. Питайте да се разяснат нещата, да останем наясно. Ако някой не му е ясно, пак ще пита втори, трети път, докато се убедиме да вървиме в истината, а не да се люшкаме по всеки ветър на учение. Доде някой ветрогон от Америка и това ще правите, онова ще правите. Кажи, Боримир. Висия, ако искаш да бъдеш напълно в Стария Завет, трябва да вървиш в тоя завет, който е установен при Мойсей. Трябва всички да се образват на 8-я ден, да сключат завет с Бога. Това е. Ако не са образани хората, не са по Стария Завет. Те не са по Стария Завет. Но заповедите, които Бог е дал в Стария Завет, те си важат и за новия. Пише ли в Стария Завет не убивай? Пише. В новия пише ли да убивай? И знаете ли какво? Четах един учебник за еврейски деца, как обработват децата на Израел. Един младеж на 30 години се представил за Божий син и казва: Мойсей е казал това, но аз ви казвам, че това не е така, а иначе. Така ли е казал Исус? Мойсей е казал: не убивай, а аз ви казвам, който мрази брата си е човекоубиец. Какво прави това? Подсилва закона. Мойсей е казал: не прелюбодействай. Аз ви казвам, който гледа жена с пожелание, вече е прелюбодействал сърцето си. Той е тръгнал към прелюбодейство. Отрича ли Господ? Казва ли: абе, прелюбодействайте, няма проблеми. Абе, убивайте, няма проблеми. Така ли казва? Така ли казва? Закона е подсилен. Исус казва, не го казвам аз. Нито една чертичка и нито една йота от закона няма да премине, докато всичко не се сбъдне. Не може. Йота е това най-кратко, дето го слага. Това е йота. Не може да премине. Исус го казва, не го казвам Петър Велев. Прочетете си 5 глава Матея. 5 глава Матея. И там ще видите дали можем и ние да нарушаваме така Божия закон, 10-те Божи заповеди, както си искаме, нали, защото сме в Новия Завет. В Новия Завет имаме шанс. Защо? Защото ако в Стария Завет някой човек извърши неволно грях за смърт, отива при свещеника, носи едно агне, режат главата на агнето, взимат кръвта и го поръсват с тая кръв, за да му се прости греха. Но ако Стария Завет човек извърши умишлено смъртен грех, няма прошка. Няма. Трябва да бъде убит с камък. Умишлено. Трябва да бъде убит с камък. Ако една
мома бъде изнасилена на полето, ще й принесат жертва и ще й очистят греха. Но ако е в града, ако е в селото, на селото място, и тя не е викала за помощ, заминава. Заминава. Тя е съучастница в този град. Това е Стария завет. Няма милост. Там няма милост. Новия завет има милост. И смъртен грех да е извършил, има шанс да му се прости греха. Кога? Като го изповяда и остави. Като го изповяда. Затова апостол Йоан говори, ако някой види брат си, че съгрешава, нека се моли за него, Бог ще му даде живот. Но, ако съгрешава, не за смърт. Ако съгрешава за смърт, смъртен грех, не казвам да се моли. Апостол Яков обяснява какво трябва да стане. Изповядвайте един други му греховете си и молете се, за да оздравее. Абе, мани го телефона, сега звъни, ама... Я да видим, да не е нещо спешно. Алло? Да? Пепо, утре от 2 часа ще е истина. Абе, не дай ми занимава, аз съм тук на Авона. Да се молиме за внучката да вземе изпита, да се молиме за дъщерята да вземе изпита. Станат професори и ги нема вече в църква. Разбирате ли какво става? Да се молим утре изпита. Утре и като вземе изпита и стане професор и да ги нема вече в църква. Аз ги разбирам, нали? Всяка баба, всяка майка иска дъщеря и да стане министър, кай ли професор. Добре, разбрали ме, Боримира. Новия завет има шанс, какъвто и грех да си извършил, освен кула против Святия Дух. За него вече няма шанс. А десятък да даваме или да не даваме? Десятък сме говорили много пъти, че щом почнете да давате десятък, лежите под закон. И ако не го давате, ще ядете бой. Това е положение. Ако обещаете да давате десятък. Новия завет никъде не се пише, не се говори за десята, той говори там на фарисеите и че Авраам е дал десятък на Мелхиседек, но един път в живота си и то не по заповед от Бога, а по негово желание. Той е дал на Мелхиседек. Сега, аз гледам на Бога като на мой баща и го приемам като мой баща. На моя баща не съм давал никакви десятъци. Никакви десятъци. И затова не приемам тия в православната църква, нали, пишат, 50 поклона трябва да направиш. Но аз не мога си представя, че ще направя 50 поклона пред баща ми. Той ще кажа, какво правиш? 50 поклона. И като ги направят, мислят, че вече са много святи и чисти. Разбрахте ли ми? Също и с десятък. На баща ми не съм давал десятък. Не съм. Но когато съм имал проблеми, или съм болен, или имам нещо, той веднага ми праща парите. И така и тук в тая църква. И в тая църква, като има проблеми, обаждат се от Америки и пращаме ти 100 евро. А аз съм го опитал това. Когато бехме в Центром груп, 3 години, всеки месец, парите пристигаха 2-3 дни преди да ги платиме. И Лазар ходеше по мен и само се караше всеки месец. Абе ще ни спрат предаването, бе, дай събери от хората пари. Няма да събирам. Ако трябва да го спрат, ще го спрат. Ако трябва да продължи, Господ ще намери пари. И 2 дена преди да платиме там парите, пристига някой запис, аз му го давам, иди да го обмениш там и отивай да плащаш. И това е било месеци наред. Защо? Защото Господ си се грижи. Аз не можех това да го направя.
Ако ние бяхме събирали тия пари, то никъде няма да стигне. А ето сега имаме нужда от климатик миналата година. От Америка пристигат 2000 лева за климатик. От ето от климатик. Имаме нужда от печка, обаче ние не можем да намерим кой да я поддържа тук, да я пали. Но тази зима, по всичко личи, ще минеме така. Нали, студено ли ви е сега? Не. Не. Добре. Ще минеме така. Но ако има нужда от по-голема печка, ще дойдат пари. Ако нема, нема нужда. Виждате, имаше нужда на Пожидар да се направи операция. 6000 лева. Събраха ли се? Събраха. Събраха се. Наведнъж. Обаче той злоупотреби се. И сега е трудно да се съберат. Макар че аз вярвам, че ако той искрено се покая, Господ е силен да разреши проблема. Владимире, ако гледаш порно, спри! Защо ще отидеш в ада, аз ти казвам. Ако гледаш порно, отидеш в ада. Защо това са обладани хора? Това са обладани от бесове. Тия хора са обладани от бесове, дето ги снимат. И тия бесове пристигат в къщите ви и почват да ви тормозат. Добре, еми да се изправим, доста си поговорихме. Господи, слава да бъде на името Ти. Ние вярваме, аз вярвам, че когато говориме върху Словото Ти, макар и да има различни мнения, Ти си тук посред нас и Те молим да ни наставляваш, да не се отклоняваме наляво и надесно, да не слушаме човешки заповеди, а да се държиме за Твоето вечно Слово, където е истината, макар че и ние намираме някои грешки, някои неправилно подбрати думи в преводите, но духа на Евангелието да бъде в сърцата ни. Духа на Евангелието да бъде в умовете ни. Молиме Те, Господи, да ни помилваш и на това събрание, ако нещо съгрешихме. Молиме Те за всички тия хора, които имат и материални проблеми, сестра Марта, за сестра Петка Те молиме, ако е волята Ти, да купи този имот, който тя го е харесала и се продава от банката, но пък не е волята Ти, сприя, да не би да навлече на главата си някаква проклетия, която да дойде и върху дъщеря, и върху внучетата й. Моля Те за сестра Марта, Господи, помогни им да се помирят, да живеят сестри и брат в мир. Ти искаш това, Господи, защото ако не можем да простим на брат си и на сестра си, как ще прощаваме на враговете си? Моля Те да ни очистиш и да ни освободиш от всякаква непростителност и от всяка мисъл за отмъщение, защото това е духът на Антихриста. Молиме Те да помилваш всеки един от нас. Ето тук са написани 80 души, които идват при нас с проблеми. Ти 80 души разгледай тях и семействата им, и роднините им, и децата им, и близките им. Господи, не го чета този списък, защото съм уверен, че Ти си везде със Бог и знаеш всичко, и знаеш всяка нужда. Помилвай тия брати и сестри, Господи, които са и по чужбина, по Америка, по Германия, Франция, и въздай им според вярата им. Мини сега от глава на глава, от сърце на сърце, и нека Твоя дух да протече от темето на главите ни, до петите ни, до пръстите на ръцете и краката ни. И обнови ни чрез Твоя дух.
Господи, помогни ни да се държим за Твоето вечно Слово. Дай глад в душите на християните за Божието Слово. И моля Те, смили се за тия, които са пленени от телевизия, пленени от суетни неща, от кино, от театри, от мачове, от рок-концерти, от рок-музика. Развържи ги, освободи ги и пусни ги на свобода, Господи. Молиме Те за нашите поплът роднини и привлечи ги към себе си, ония, в които не вярват, и прибави ги към спасяващите се. И молиме Те, дай ни да устоим до край, защото казваш, които до край останат, те спасени ще бъдат. И като устоим до край, те молим и нашите роднини да устоят до край, та да бъдем заедно с Тебе и заедно с всичките си роднини в Твоето небесно царство, където ще гледаме Твоята слава. Господи, ако и ние сме си помислили като лаодикийците, че са богати и от нищо не се нуждаят, ние те молиме да ни простиш и да ни помогнеш да се облечеме в дрехите на Христовата правда, на Божията правда и да се обогатим с Твоето Слово и с Твоите дарби и служения. Господи, благослови, помилвай болните, които са по болничните легла. Особено те моля за тези, които са в покаяно състояние. За брат Павел и сестра му Теодора. За Йонка, Господи, помилвай я и дай път към спасение. За Кристина и Розалия, развържи, освободи тоя дом от това нещастие, тя нещастна фамилия. Молиме Те за Кристина и Емилия, дъщерите на Теменушка, Господи, развържи това нещастно семейство. Милост за Владимир, Господи, пусни го на свобода и освободи го от всяка демонична атака. Развържи го и пусни го на свобода. Помилвай майка му, баща му, брат му. Господи, помилвай всеки един от нас, роднините ни, близките ни, ония, които са на работа, давай да намират благоволение пред началници и пред колеги и пред Тебе най-вече, Господи. Моля Те, бъди с нас, Душе Святи, изпълвай ни и ръководи ни, Душе Святи, и изпълвай ни със сила, за да може да избегнем все, що има да дойде върху тая вселена за наказание. Молиме Те за България, Господи, разкривай грабителите, изобличавай ги, та дано да се засрамят и да намалее греха в България. Покажи милост към синовете и дъщерите и внуците на ония, които са проливали невинна кръв и са предавали Твоите синове и дъщери. Помогни им да се покаят, да сключат мир с небето, за да не гинат по пътищата. Молиме Те за страната ни, опази ни от катастрофални наводнения, от катастрофални земетресения. Господи, молиме Те и за промяна в времето. Ето наистина духа по малко южен ветрет, ти знаеш да не стане отведнъж, за да не настанат страхотни наводнения из България, защото е натрупан много сняг. Молиме Те, благослови и нашите управници. Господи, подари им мъдрост да постъпват справедливо и мъдро, да очистят съдебната
система, защото народа не вярва на съди, адвокати и прокурори. Молиме те за промяна в цялата ни държава. Молиме те и за църквите, и за амвоните, и за алтарите. Господи, знаеш, че вярата на много хора е съсипана, защото се разкриват информатори, доносници по църквите и това съсипва и разколебава хората и хората стават точно такива хладни, нито студени, нито горещи, не ги интересува църквата, защото нямат доверие на пастирите, на свещениците и ние те молиме, Господи, за основна промяна в българската църква, молиме те за вероучение, дано думите на новия президент да бъдат изпълнени и децата на България от малки да се запознават с Господ Исус Христос, Спасителя на човешкия род. И като се запознават да търсят Христовото Евангелие. Благослови подобни събрания тази вечер в утрешния ден, където двама и трима се събират и ти бъди между тях. Благослови ни и помилвай ни с нас и в нас остани. И сега ти се помоли, те молим, Отче Святи и Праведни, в името на Господ Исус Христос, който ни е научил, като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщен, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежди в изкушение, но избави ни от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Не же закъснехме. Ако има някакво видение, казвайте. Ако имаме едно такова нещо, но не знам за Бога или не от Бога. Спомена за грабителите, ми изникна една информация в интернет. Не знам колко е верна, адвокатка, която защитава хора срещу Топлофикация, че има 180 000 дела, които Топлофикация води срещу хора, които не могат да си плащат. Само го споменавам. 180 000. Да, аз съм чудил 180 000 дела. Това са, да, дава ги не. В началото на молитвата чувам тия думи. Аз съм пътят, истината и живота. Никой не дохожда при Отца ми, освен чрез мен. За нуждите. Значи едно електронно табло, осветено, както по гарите и по летищата. Да. И нуждите са написани. И всяка нужда по-отделно се осветява като особено важна. Че Господ ги знае. Да. Йонка, да се отърве от този човек. Лесно е да се каже. Обаче е да чуе. За благоволение пред началници и колеги да се спазват 10-те Божии заповеди. И трябва да се покорят на началниците, не само на добрите, но и на опаричавите. За проливалите кръв, горко им. Еми, горко им, те са си заминали сигурно, ама тия сировете и внуците им трябва да се покаят. Иначе кръвта вика за отмъщение.
и за управниците в стари мехове ново вино не се налива и на стара дреха нова кръпка не се слага. Ама това дали е ново вино или е старото вино? Добре, и да завършим. И сега любовта на нашия Господ Иисус Христос и Неговата благодат и Неговия мир и любовта на Бог Отец и ръководството на Святия Божий Дух да бъдат с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С родовете ни. Амин. С църквите ни. Амин. И с църквата му на това място. Амин. И в целия свят. Алилуя. От сега и до века. Амин.